Здравейте хора, предаваме първи епизод от нашото видеоклипче. В момента е 22:30 и се живея в Айдемир. Ще ви покажа игра, която мисля, че ще ви хареса. Вие вече сигурно не знаете. Нека сега да ви покажа играта. Вече имаме еликсирът на животите, с което много се радвам. Предишната ми атака беше ето ще ви покажа даже гледайте внимателно. Използвах тази атака първо да атакувам там, но не можах там. Затова мисля, че малко по-бърз ще бъде, а в утрешния ще предавам как толкова това. Ето така например, ако се електроните по този препоръчвам всъщност да нападат гоблини, защото по-лесно с гоблини се напада. Днеска ето това е ловката. Тук почти всеки се е хващал. Тук трябва да свърша довърша моят... Не знам сега това да го правим на 10 ниво или това да го правим на 10 ниво. Но тук ще чака ден. Ето това е моя план за сега. Не е добър. Не проблем. Не, по-малко става. И съм напред пред последно място и съм от удар. Направиха ме. Мисля си да направя десанта на третия ниво. И да... Не е тук. Имам 3 за друг път. И тъй като обичам тази игра, в следващия епизод ще предам случай на Clash of Royale. Бях 5 арена, ама се преместих към 4-та, защото много губех. Аз в момента тук участваме. Не. И мисля това да го правя на трето ниво. И така. Няма да е харесал. И всъщност има още всичко. Едната арманите ще ми даде сега пак гобли. Харесва ми атаката, просто интересно е. В следващия епизод ще предаваме как правим оръжието на по-голям левел. Играем в лор битки. Ще се постара да намеря хубав план, където да влизам в лор битки. Така, надявам се да ви хареса епизода и довиждане, ще се видим в следващия епизод. Знам един клан, където ще ви харесат, но аз влязох. Но за сега довиждане, мисля, че ви хареса епизода. Да ви покажа някоя битка, където съм си бил. Всъщност, най-голямото ми вземане на пари е за 154 000. Тук вече всички са победи, ама нападал съм супер силни кралства. Халовете им са не където трябва.
Няма какво да казвам, даже честно казвам. Сменям ли 27, мисля, че съм вземал. Също ще изляза от този. Така, добре, надявам да се епизода. И вижте, ще се видим в следващия. Надявам се да ви е харесал. С мен е Преслав Апостол и довиждане.